Уважаеми господин Балабанов, поздравявам Ви, че прочетохте гладко това, което си бяхте написали или Ви бяха написали. Абсурдно е към настоящата ситуация, защото Вие имахте възможност като мандатоносител да разрешите тези проблеми. Правите работещ кабинет, започвате спецпрокуратура, бюро за защита и решавате проблемите един по един. Ех, кабинет не направихте и трябваше във Ваше отсъствие да гласуваме личните причини на кандидата Ви за министър-председател. Дезертирахте от тази отговорност. Сега сте на път да дезертирате от последния шанс, защото в 11 часа сме ви поканили на среща и ако искате и държите на тези приоритети, заповядайте на разговор, кажете в какъв срок, в какъв формат, как и кои хора да изпълнят тези политики, ако наистина държите на тях. Нашето съмнение, говоряки за задкулисие, е, че вие всъщност имате нужда от това дълго време, защото докато тук говорим за политики и работещо правителство, някои говорят за постове. И вие първи започнахте тази тема. Кой ги иска от тези постове? Кой се бори за шеф на БНБ? Уж опозиционер, обаче искайки да овладее една от най-важните държавни институции, Българска народна банка. Подготвен кандидат. Очевидно вече сте послали и трасирали неговото избиране и сега имате нужда от повече време. За това ли става въпрос? За това ли губим времето? А нашата позиция, господин Балабанов, е абсолютно ясна. Ако ще има работещо правителство, си заслужава това време да бъде инвестирано. След като няма да го има, не трябва да губим време на България. Трябва да отидем по-скоро на избори, да върнем мандата и да актуализираме бюджета. Кой има интерес от губенето и какъв е този интерес, трябва вие да кажете.